Здравейте, хора, човечки! Както виждате от тук, от снимките съответно, днес ще снимам топ 5 причини за хората, които могат да се карат. И нека да започваме. Ако искате още клипове, продължавайте да гледате и се абонирате за канала. Така, и започваме. Извинявам се за отдеве. И нека да започваме. Както виждате от тук снимката. Някои родители, както виждате, някои родители могат сериозно се скарат и то на детето си, който съответно детето почва да влага някои смислени. Стигат до разводи за тези неща. Имало е случила съм случаи, които детето... Това е първи случай, само да кажа, да, има още много. Затова избрах точно тази снимка. Детето, което да си мисли какви ли не неща за неговите родители, съответно, извинявам се, съответно, и започва голямата драма. Детето започва да смисли какво правя с тях, дали са биологичните ми родители, но те са само биологични, те го обичат, това му се карат. Обаче стига и до много крайни случаи. Затова нека да продължаваме. Нека да продължаваме към следващите и ще разберем. А когато детето е малко, съответно много малко детето, както виждате на снимката, той си обича мама и тате, обаче когато се скарали, стига до развод. След развода детето става естествено с майка си, обаче той, когато е на около 3-4 годишна възраст, той се разочарова от тях и който се намразва баща си, защото майчината закрила, майчината обич му е дала абсолютно всичко. И затова той просто обича майка. Но има и случаи, които се стига до... Има случаи, които се стигат до насилие. И сега ще ви покажа един от тези случаи, които се достига на насилие. И ето тук, както видите, мъжът се кара на жената и това се стига до насилие, след което се стига до нещата, които не трябва да се случват, но те се случват. След като те се случат тези неща, съдът просто поема грижите. Стига се, има много такива случаи, които мога да ви разказвам, съответно. Обаче клипът ще стане прекалено дълъг. Това бяха 3 причини. Аз казах тук 5, добре. Това беше третата причина. И... да не забравим, че понякога бащите са много лоши, ползват майките на собствените си деца за изнасилване. Както виждате тук, това е много лошо. Не го пожелавам дори на най-големият си враг, а той е огромен мразъл. Но не го пожелавам. А когато насилието е над деца, защото понякога има семейства, които насилниците са върху деца, това е още по-зле, това е трагично. Това вече е за съд, съответно, и там нещата просто се влошават.